По-тържествено, по-интересно, нещо по-различно. Ние да отидем на една вечеря само за празника и празнуваме и двата празника, и на любовта, и на виното. Какъв по-хубав начин да отпразнуваш празника на влюбените и на виното от една много хубава любовна история? Ще имам повече спомени за този празник. И сцената, и постановката, и костюмите, разбира се, основните партии възхитително, възхитително. Обожавам оперното изкуство, харесвам операта и най-вече много харесвам нашите солисти. Тая ферия, която се наблюдава на сцената, те красиви движения, това просто може само да ти създаде невероятно настроение и да те окрили за следващите месеци, може би. Събитието, което наблюдаваме в момента, е над европейско ниво. Харесвате ли любовни сюжети? Определено да, на мен ми допадат, особено ако са поставени, нали, както трябва, изглежда добре всичко по самата постановка. Много харесвам спектакли с любовни сюжети. Любовта е вечна тема. Каква според вас е приликата и каква е разликата между любовта на сцената и любовта в живота? Любовта на сцената даже понякога може да бъде по-истинска от любовта в живота. Особено когато артиста преживява това, което играе на сцената. Аз си мисля, че до голяма степен са вдъхновени от живота, което допринася, нали, за да можеш да се пренесеш в атмосферата на самата пиеса. Любовта на сцената е доста по-приказна. На сцената е това, което искаме да видим. Нали? Поне живота е такъв какъвто е. Тя всъщност любовта на сцената предава любовта в живота, която сме видяли, която сме почувствали и която са преживели в случая хората. Така че има много прилики. На сцената нещата са така, иначе малко по-преекспонирани, но има много допирни точки, които наистина са вдъхновени от реалния живот. Ако трябва да дадете един съвет за това как да поддържаме тръпката и любовта, какво бихте казали? Ами, да си обичаме, всички да обичаме, да раздаваме любов, за да може да поддържаме тръпката. Просто трябва хората да са истински един с друг и това е. Да бъдем честни един с друг и да уважаваме човека до себе си. Да не я приемат за даденост, да се изненадват, да се стараят, да си говорят, да си обръщат внимание. Неочакван подарък по неочаквано място и време. Нали? Човек трябва да преоткрива постоянно себе си и да влага енергия. Ежедневно, всеки ден отношение, за мен това е най-важното. С разнообразие, с добро отношение и с уважение. Да се обичат искрено. Казвайте, обичайте всеки ден.